Даниел Александров е строител по професия, участвал в изграждането на язовир Цанков камък. След това обаче останал без работа и потърсил препитанието си в далечна Танзания. Устроил се там, създал семейство, родили му се 3 деца, а сега и 4-то е на път. И решил да се върне в България, в родното село Триград. Най-важното нещо е, че искам спокойствие и искам сигурност за децата ми. Да са на сигурно място, да си израснат моето родно село, което много си обичам и така. С завръщането си Даниел и семейството му се оказват спасители на детската градина в селото. Тя била пред закриване. Обсъждахме, разместваха се кадри, нали, как да се продължи, дали да се намалят, нали, позициите някак си само и само да останем да работим, нали, с тенденция евентуално последна година. Но казахме, че ще докараме в нос от Танзания, млади деца. Усъдихме го с родителите, те така или иначе имаха план след година-две да се завърнат, но изпревариха нещата. Закрие ли се детската градина, то си отива и училището? Ами, като лястовицата на юг. Надявам се да скоро да не се случва това. Надявам се да оцелем доколкото можем. Ще се надяваме и на държавата все още, нали, да сме под опека на тях, да ни задържат по някакво време. Моите наблюдения и тенденция е, че има прекалено търсене вече на земи и на къщи в Триград, което е, нали, много добре покрай тая епидемия. Работа от разстояние, което идват млади хора, търсят, остават. Даже зимата сме имали по хотели, по къщи, където да работят онлайн, което, нали, е добре. В момента Даниел няма работа, но все пак си остава в Триград. Мъртъв сезон, да се надяваме, че лятото нещата се оправят и туризма ще потръгне малко и да вземе да се изкарва нещо. Мълчуганите говорят ли вече български? Еми, по-големите батковци говорят. Вече, мога да кажем, че на 80% го знаят. Надеждите на всички са, че още млади хора ще се върнат в Триград, за да има бъдеще селото.